Преди три седмици депутатите за първи път прекратиха вратата на това Народно събрание. А по всичко личи, че след още 2-3 седмици ще си тръгнат от него. ГЕРБ и Има такъв народ вече отказаха да съставят правителство. Остава въпросът дали това Народно събрание ще остави нещо повече след себе си, освен това, че за първи път от 10 години се завърнаха парламентарните дебати и постижението му, че за първи път това ще е събранието, което няма да излъчи свой кабинет. Че в 45-тото Народно събрание няма да има мнозинство, беше ясно още на 4 април. И някак си високомерно, така наречените партии от протеста отказаха всякакъв вид подкрепа от БСП и ДПС. Въпреки, че не се изчервиха да я използват, когато назначиха свой парламентарен шеф и председатели на комисии, както и да им минат няколко гласувания. Явно мислеха, че срещу общото митологично зло може и някой друг компромис. В сряда обаче и БСП и ДПС показаха, че тяхната подкрепа не може да е без условие. А без тях и мнозинство, и кворум няма. От своя страна ГЕРБ, вече вживяли се в ролята на опозиция, запяха песента на БСП от миналия парламент, че кворумът трябва да си го осигурят управляващите. За добро или за лошо, хората на Слави Трифонов демонстративно показаха, че не искат правителството им да зависи от мнозинството на ГЕРБ, БСП и ДПС. И заложиха на това, че в следващото Народно събрание ще имат свое мнозинство. А президентът вече си избра БСП, на които да връчи третия мандат. И така, предсрочните избори се показаха на хоризонта. А през това време Има такъв народ и Демократична България ще се опитат да прекроят и изборния кодекс по своя мяра. Могат да попитат обаче БСП колко пъти падат с написания от бившата червена депутатка Майя Манолова изборен кодекс. Или да приемат, че 2021 година ще е интересна и историческа. Да заложим ли по 5 лева, че за първи път тази година ще имаме 3 парламента.